провизии. Въпреки стреса и кризата, нито секунда забавене, почва далечното плаване. И по вълните солените, право към морските бури, пак се понасят яхсмените, горди, свободни и щури. Хайде, момичета, хайде, момчета, чакат ни нови земи и морета. Може да няма повторна покана, вятъра само безплатен остана. Ние кръстосваме меридиани, чужди морета и океани, ала в гърдите ни бие компас, който ни връща отново в Бургас. Ние сме клас оптимисти, водят ни по-бистри, чисти, а сред вълните могъщи няма свекърви и тъщи. Вятър да има в платната, още 3 фута под кила, нека ни дава съдбата своята нежност и сила. Хайде, момичета, хайде, момчета, чакат ни нови земи и морета. Може да няма повторна покана, вятърът само безплатен остана. Ние кръстосваме меридиани, чужди морета и океани, ала в гърдите ни бие компас, който